Говори Златен век. Здравейте, приятели! Скъпи двемуки учени! Публикувам информация относно културните паметници. Преди няколко седмици видях, че имаше голямо разделение във вашите групи. Няма да коментирам защо. Но все пак, аз ви призовавам към обединение. Едно от нещата, което вие имате, е крепостта в Широково. Ако се включи цялата двемукилска общественост, да може да се разработи този културен паметник, тогава той ще се превърне в истинско бижу и ще можете да се гордеете с него. Ще имате туристи, ще можете да развивате местен бизнес и, разбира се, ще се насърчи предприемачеството в този сектор, в туризма. Както знаем, имате пещера Олова чука, музей Филип Тотио и ред други обекти, които могат да се разработят на територията на вашата община. Заради това, приятели, призовавам ви, нека да не стоим безучастни, ами да поемем инициативата и всеки от нас да даде дължимото на този културен обект. Дали с финансиране, дали с доброволен труд, с каквото и да е, само и само да може този обект да бъде разкрит и да бъде бижу в короната на общината.